Добър вечер! Утре сутринта на отделни места в котловините е възможно да се образуват мъгли. Температурите в по-голямата част от страната ще са между 8 и 13 градуса. След сравнително хладното утро, септемврийското слънце през деня ще повиши температурите и след обяд те ще са между 21 и 26 градуса. Над планинските райони в следобедните часове ще се появят и облаци, но само на отделни места в югозападна България е възможно да превали. В източните райони отново ще е по-ветровито. Над планините ще е предимно слънчево. След обяд над югозападните райони облачността ще се увеличи и на места ще превали. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Днес над Балканите беше слънчево. Разкъсана облачност се появи на места в североизточните райони. И утре на полуострова времето ще се задържи предимно слънчево и топло. Временни увеличения на облачността ще има на западните райони. Две области на ниско налягане бяха причина за облачността днес над Северна Европа. Утре там отново ще е предимно облачно. По-значителни валежи се очакват в Норвегия и централните райони на Европейска Русия. Над южната половина от континента времето ще е слънчево и топло за началото на есента. У нас във вторник и сряда ще бъде предимно слънчево и почти тихо, но отново на места с сутрешни мъгли. В четвъртък североизточният вятър ще се усили и с него ще проникне по-хладен въздух. Ще има по-значителни увеличения на облачността и на отделни места ще превали. В петък облаците ще намалеят и в събота ще е предимно слънчево. Вероятност за слаби превалявания ще има само по Черноморието. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер!